отбор постигнати на родна земя. Спасов добре се освобождава от опеката на противника и 2-0. Великолепно подаване на Спасов към Величков, който беше в непосредствена близост до гол линията. Стойчо Младенов атакува. Внимание! 3-0 в 65-та минута. Дрибъла на Младенов. Гетов към Димитров. И 4-0. Отлично включване на капитана на нашия отбор Георги Димитров. Пламен Гетов ще изпълни. Дали пряко или в някакво заучено положение. Здравков назад към Стойчо Младенов. И 1-0! Рикошет, един щастлив рикошет, един гол, който ще донесе победата, може би, на българския отбор. 5 минути или 4 минути преди да е завършил този матч. Ще видим пак, след като Здравков върна топката триково на Стойчо Младенов, последва удар. Ето, още един път виждаме удар на Стойчо Младенов. Виждате от кого се отби топката, може би от наш играч. Не мога в този момент да кажа кой, ще чакам да светна на таблото, но няма никакво значение от кого се отклони топката. 1-0 за България. Победа, която се дължи преди всичко на силата на българския дух. Минутата е 12-та. Гетов. И 1-0! Голмайстор Георги Димитров в 11-та минута. Едно великолепно начало на българите. Браво, браво! Така трябва да се воюва. Аморос разпредели работата на защитата. Великолепно, Сираков! Великолепно! 2-0 за България! 2-0! По моят часовник това е в 62-та минута. Едно чудесно изпълнение. Отлично засечена топка и 2-0. Гетов е за топката. Край него е Здравков. Гетов. Великолепно и 1-0 за българския отбор в 26-та минута. Здравков отлично. Продължава атаката Младенов. Костадинов. Гетов идва на един. Видяхме някои от най-интересните